Винаги съм мечтал много така на едро, в мащаб. Но може би някакси последните години може би не мечтая чак толкова много. Което е пропуск за мен лично. Що, какво се случи? Не знам, може би съм влязал твърде много в някакво такова русло и защото, нали, просто зациклих малко повече тук в България, нали, докато преди някакси се старах да излизам навънка. Аз това предвид българската сцена да се дигне нагоре. Да, някакси ми стана, може би, мило за българската сцена, защото бях по Канада, нали, къде ли не. Особено в Канада, там прекарах повече време. И тогава осъзнах, че всъщност България ми е много скъпа и ми липсва тази сцена, нали, тук и искам нещо да направя за нея. Неразорана нива? Да. Имаме наистина сериозен потенциал тук. Да. И много кадри. Имаме страшно добри художници. Всяка година излизат. Да, и нови излизат, и старите имат толкова много, които са невероятни стилове и характери, въобще невероятни артисти. Тези, които не се отказаха, станаха Тези, които не се отказаха, да, дигат сериозно сцената.